Учителя. Окултният ученик. Правила за ученика в окултната школа на учителя Бейнсадоно. Правила за ученика. Ученикът, който иска да учи, трябва да има желязна воля, нищо да не го отчаива. Ученик, който се усъмни, рече: докажи, че тази окултна сила наистина съществува, той не е ученик. В окултната школа няма никакви разисквания и спорове. Тя не е школа за проверяване на факти и истини. Ние не се занимаваме с мъртвите истини, а с живите истини на света. Ученикът не мисли, че другите спъват неговия ум, но че той сам се спъва. Той не мисли, че някой може да спъне неговото сърце, понеже светът на чувствата е толкова широк, че за всички има място. Никой не може да влияе на неговия ум, да го изопачи. Ученик, който е влязъл в една окултна школа, няма право да причинява мъчение никому. Ученикът трябва да говори на разбран език, разбрано да говори на самия себе си. Знанията ви имат валидност само тогава, когато минат през Божествения огън 7 пъти и се пречистят. В школата се забранява всяко одумване, изтъкване, вглеждане в погрешките на другите. На окултния ученик не се позволява да прави предпочитане между добро и зло. Това учение, върху което ви говоря, не сравнявайте с други учения и не говорете абсолютно нищо за него навън. Докато не опитате това, което учите, докато нямате резултат, не говорете. Ученикът трябва да бъде искрен спрямо духа си, спрямо душата си и спрямо себе си, спрямо всички. Ученикът трябва да мълчи, за да може да мисли. Мисълта му да бъде строго определена, да не е разсеяна. Никакви противоположни мисли и съмнения. В школата не се позволява никой никого да поправя. На учениците не се позволява да вървят двама един след друг. Ще изчакат първия да извърви пътя си, за да не гълта прах вторият. Всеки ученик, който се колебае, не може да се учи. Ученикът, щом изгуби вяра в себе си, той свършва със себе си. Ученикът не трябва нито да завижда, нито да облажва, нито да съжалява. Който се страхува, ученик не може да бъде. Който не може да учи също. Когато дойде една лоша мисъл, ученикът я отхвърля моментално. В тази школа се изисква учениците да образуват една благоприятна атмосфера около себе си, да всички да я почувстват. На прага на окултния клас слушателите трябва да знаят следното. Който един път се опита да поправи абсолютното, великото, божественото, се отстранява от класа. Който един път не направи урока си, се отстранява от класа. Който два пъти не дойде на урок, без важна неотложна причина, ще се отстрани от класа. Три пъти, ако стане нагрубяване взаимно между учениците, и двете страни се отстраняват от класа.
Между учениците сърдити хора абсолютно не се допускат. Забележка. Дълбоко в себе си, в душата си, пред съвестта си, ученикът трябва да признае причините, които са го задържали, за да не посети класа. Важността на причината си остава абсолютно на съвестта на ученика. Един ученик никога не трябва да лъже себе си. Ако той излъже себе си, той сам по себе си е вън от класа. Който идва тук от любов да идва, а не по принуда. Ученикът трябва да бъде верен на себе си. Да бъде строг съдия на постъпките си. Величието на характера на ученика седи в това. Той винаги изпълнява обещанието, което е дал пред себе си. Ученикът пристъпя в клас с пълна вяра, без съмнение към думите на учителя. Съмнения и мъдрувания не се допускат. Ученикът се покорява, слуша и изпълнява думите на учителя. Ученик е само този, който е редовен с уроците си и всякога присъства на лекциите. Той е абсолютно точен и никога не закъснява. Ученик е само този, който е в хармония с абсолютното. Учениците трябва да знаят едно – Божественото никога не се коригира. Ученик е само този, който никога, нито в клас, нито вън от класа, нагрубява някого. Ученикът не се обижда, а винаги търси доброто в думите, които са му казали. Той във всичко търси любовта. Ученикът нищо не изнася от това, което се говори в класа, навън, докато не го обработи, докато това знание не стане негово. Ученикът не проявява никакво любопитство. Той нито пита, нито позволява другите да го разпитват. Той е свободен да мълчи. Задоволява се само с това, което му се казва. Задачите, които се дават на ученика, трябва да се изпълняват без съмнение и колебание. Най-малкото съмнение е спънка. Най-добрият път за ученика е онзи, в който душата му се освобождава от онези връзки, които са го спъвали в миналото, които и днес го спъват. Ученикът трябва да има абсолютно послушание и внимание към учителя си. Послушанието трябва да идва от съзнанието. Ученикът трябва да слуша и да изпълнява. Да притежава такива чувства и способности, с които да познава учителя си. Който се съмнява в учителя си, не е ученик. Усъмни ли се ученикът в учителя си, с него е свършено. Ако учителят престъпи най-малкият божествен закон, и с него всичко е свършено. Ако не работи с закона на любовта, ученикът нищо не може да постигне. Главната задача на ученика е да реализира любовта към Бога, т.е. любовта към всички. Постоянно будно съзнание и точност се иска от ученика. С тези две качества той ще може да изправи своите погрешки. Стани, тръгни, направи на време. Това е законът на природата. Но ученика не се позволява да говори празни думи. Ученикът не се жени,
нито роб става. Той е свободен. Който не иска да учи и да служи на Бога, да се жени колкото пъти иска. Който иска да флиртува вън от класа. Който ревнува вън от класа. Ученикът е чист, честен, искрен. Учениците взаимно да си помагат, един друг да не се използват. Ученикът работи съзнателно, за да придобие съвършенството, към което се стреми непрестанно. В школата се учат само потребните неща, съществените, за самия живот. В окултния клас не се учат излишни неща. Ученикът е постоянен, не се влияе от мъчнотиите, той е смел и решителен, умът му трябва да е гъвкав, подвижен, възприемчив. В един окултен клас от лъжата и помен не трябва да има. Светското знание е предисловие на окултната наука. Там, където висшата математика на Земята спира, там започва окултната наука. Един окултен ученик първо е естествен, не е превзета, е скромен. Две правила за ученика. Да не губи времето си на празно и направените грешки да ги изправи веднага. Ако ученикът няма препятствия, мъчнотии, значи стои на едно място. Но ученика не се позволява да спи. Съзнанието винаги да е будно. Ученикът сам си помага. Той не търси помощ от никого. От ученика се изисква търпение, мълчание, разсъждение. Ученикът не трябва да има никакъв недък. На ученика не му трябва никаква събота и никакво кръщение. На ученика не се позволява да се обръща назад. Абсолютно никакво обръщане назад. Право към целта. Ученикът не може да бъде беден. Всякога ученикът да мисли, че е богат. Ученикът сам разчиства своите сметки. Ученикът няма право да се занимава с живота на другите. Целта трябва да бъде Божията любов, а приложението Божията истина. Някои спорят и казват: учителят обича много повече някого, а други го по-малко. Това е илюзия на вашия ум. На ученика абсолютно се забранява да одумва. Старото ще напуснете, тъй както напускате вашата стара и окъсана дреха. Туй, което вас ще ви въздигне, то е самото учение. Знанието идва постепенно и любовта ще се прояви постепенно. При сегашното ви състояние, ако Божията любов се прояви, вашият организъм ще бъде стопен. Постепенно телата ви, умовете ви ще се приспособят към любовта. Не се позволява на ученика да влиза в клас с ненаучен урок. Каквото и да кажат на ученика, каквито и хули да сипят по негов адрес, той върви напред и винаги има предвид Бога в себе си. Никой не може да ви отцапа. Живеете ли в светлина, никой не може да ви заблуди. Заспали ученици не искам.
спретнати, чисти, умни, добре облечени. Опитайте нещата 99 пъти, но не се съмнявайте. Търпение и послушание. Без тези две качества не можете да вземете нито една крачка. Първото правило. Божественото у вас за нищо и за никого не трябва да го жертвате. Ученикът във всеки един момент трябва да знае волята Божия ли изпълнява или своята воля. Смирение. Пълен мир на душата ще имате тогава, когато сте свързани с Бога. Искате да бъдете ученици и да приложите новото учение. Ако ви попитат къде е това бяло братство, на което вие сте ученици, какво ще отговорите? Ученикът трябва да има абсолютна вяра в учителя си. Ученикът обещае ли нещо, трябва да го изпълни. Ученикът е добър, честен, досетлив, доблестен, благороден, в постоянна връзка с Бога. Хората за вас да кажат. Учениците на бялото братство са честни, каквото започват, го свършват отлично. Тези работи са за бъдещето. Тази мисъл е от черната ложа. Вие ще прилагате нещата сега. Заради любовта към Бога всичко мога да направя. Станеш ли министър или друг висок пост заемаш, ученик не можеш да бъдеш. Окултният ученик заема скромни длъжности. От завидни длъжности ще се пазите като от огън. Ученикът трябва да знае поне едно изкуство или поне един занаят. Мълчание отгоре, работа отдолу. Външната среда в България е чрезмерно груба. При усилията, които правите, тази среда прониква вътре и изменя средата на школата. Тези хора около вас не могат да помислят нещо хубаво за школата. Те не могат да помислят, че школата се учи нещо велико. Те мислят, че в школата се вършат оргии. И поради хвърлянето на тази нечиста мисъл, трябва да се направи някоя ограда, защото всички лоши мисли да се отблъснат. Дисциплина ви е потребна за да спестявате време. Експедитивни в мисленето. Казано и свършено. Да няма умуване и протакане. Без, ама нямам време. Няма да отлагате работата дори за след половин час, а по божествен начин ще изпълните веднага. Учете се от по-старите. Но вижте първо дали техният плод е озрял. Ако плодът е хилав, очукан, стипчив, по-добре е от този плод да стоите далеч. Вие, младите, ще се стараете да бъдете израз на божествената любов. Никакво лицемерие, никакво флиртуване. Чувствата ви и сърцата ви да бъдат благородни. Когато при вас има една сестра, ученичка, вие трябва да я пазите като очите си. Ще бъдете великодушни, нежни в отношенията си с нея, мислите и желанията си. Също сестрите към братята ученици.
да бъдат много нежни и деликатни, да ги почитат и уважават, да бъдат внимателни към техните души. Сестрата да погледне брата в очите и да каже мислено: „Изпращам ти моята любов, моята светлина и свобода. В мое присъствие искам да сте искрени и свободни и да се ползвате от моята светлина. Очите ви да не играят никакви нечисти мисли. Ще се контролирате. Да се женим или не?“ Тук на земята хората живеят две тела на едно място, в астралния свят живеят две сърца на едно място, в умствения свят живеят два ума на едно място, в духовния свят живеят две души на едно място, а в божествения свят два духа на едно място. А като влезете в Бога, съставлявате едно единство. Ако е по отношение на тялото, днес хората женят телата. Съединете едно тяло с друго и това наричат женитба, както две стаи ги съединяват с една врата, през която господарят влиза от едната стая в другата. Между тези две стаи трябва да има врата. Стаите без господар нищо не са сами по себе си. Да не мислите, че като не сте женени, сте чисти или пък като сте женени нечисти. Пияницата е нечист. Този, който само яде и пие, е нечист. Страхливият е нечист. За женитбата въпросът е решен. Двама души да се съединят и да изпълнят волята Божия на земята. Вашите отношения трябва да бъдат чисти, да сте образец на новото учение, да сте свободни, сериозни, скромни по сърце, светли по ум, свободни и естествени. Ако идвате при мене и сте нечисти, ще се стеснявате и ще криете греховете си. Той усилие на волята образува дисхармония, дисхармонични вибрации, които се фотографират в моя апарат. Лъжата се фотографира веднага. Всички ваши мисли, чувства, желания и действия, каквито и да са, се отпечатват. Няма скрито покрито. Докато вършите една работа, ще бъдете сериозни. Що ме свършите, ще се веселите. Мълчанието показва работа, голяма деятелност. Веселието показва, че задачите са решени. Чистотата у вас трябва да бъде атмосфера, в която да живеете. Чистотата е условие, абсолютна необходимост за всеки ученик. Да се движите отмерено, спретнато, стегнато, неотпуснато. Да няма никакво клатушкане, главата да е изправена, погледът ясен и чист. В движението на ръцете и краката да има ритъм. Всяко нещо, което правите, да бъде обмислено и красиво, музикално. Кривото рамо, наведената глава, гърбицата да се изправят. Едно правило. Когато двама приятели вървят един до друг, никога не се втиквате между тях като клин. Ще стоите на страна. Имате приятелка. Не позволявайте никога да се втиква който и да е помежду ви като клин. По няколко пъти на ден ще се измивате с мисъл. Всичко нечисто да се измие, да се махне навън. Ще си кажете: тъй както ръцете, краката, тялото се измиват, искам моето сърце да се очисти,
моят ум да просветне, волята ми да стане диамантена. Пръсти събрани, духване страни надалеч. Когато сте вън от града, на чист въздух, гологлави ще ходите, шапките в ръце, но в големите горещини и студове ще носите шапки. Всякога, когато ученикът дойде до известна фаза на развитие, той се подлага на известни изпитания. Ученикът се въздържа от изобилно хранене и често пости. Ученикът никога да не говори за неща, за които не е сигурен дали са верни или не. Учителят трябва да знае, а ученикът да е подготвен. Никой учител не се натрапва на ученика си, но ученикът сам трябва да похлопа на вратата на учителя си. Тогава учителят ще отвори божествената съкровищница и ще му даде от богатствата си, които са в нея. Ученикът всякога трябва да придобива знания и да работи за трима. Първо за Бога, каквото остане да внесе в банката на ближния си, и каквото още остане да внесе в своята банка. Ученикът е свободен, когато учи. Окултният ученик знае закона за примиряване на противоположните елементи в природата. Знае да примирява противоположните сили в себе си. Ученикът винаги трябва да е разположен. Като дойде отчаянието, учете. Като дойде неверието, учете. При всички отрицателни състояния, учете. Страданията са един материал, върху който ученикът работи. Сега се искат ученици, които помнят и знаят. Ученикът има за задача да живее без закон. Той е сам закон на себе си. Няма какво друг отвън да го съди. Един ученик може да работи със своя учител, само когато има постоянни обещания с него. Три неща са потребни на ученика: разумност, сила, доброта. Болният не може да бъде ученик. Окултната школа е система от методи за самовъзпитание. Всяка окултна школа способства човек да познае себе си. Какви сили се крият в неговия ум, в неговото сърце и воля? Във всички религиозни общества и в окултните школи учениците дойдат ли до любовта, мъчно се справят с този закон. Дрехите на ученика са много прости. Не са дрехи като за бал. Ученикът трябва да бъде готов да се жертва за учителя си и учителят също да бъде готов да се жертва за ученика си. Учителят е възможност за повдигане на учениците си. Учениците са възможност и условие за повдигането на учителя. Само при такива ученици учителят може да внесе своето знание и да се повдигне. Внася се тогава една вътрешна хармония между тях. Няма по-хубаво състояние от това да бъдеш ученик. Ако един учител се влюби в ученик или в учениците си, той се е спънал. Ако един ученик се влюби в учителя си, той се е спънал. В новото учение всеки трябва да служи на другите. Махар Бену е песента на ученика, който най-добре учи и прилага всичко.
Ако ти всеки ден се тревожиш за какво ли не какъв ученик си, Бог не те е пратил на земята да се тревожиш, пратил те е да учиш. Ако мислите, че може така да минете, да не се учите, много се лъжете. Като мечка ще ви разиграват и пак ще учите. Пътят на ученика е път на зазоряване, път на вечна светлина. На някой от вас, като не му върви, казва: аз ще напусна школата. В която школа и да влезете, законите на природата са едни и същи. Не мислете, че има лесен път. И в света да влезете, пак ще учите. По-дълго време тогава ще учите. Във всичките школи крайните резултати са едни и същи. Не мислете, че това познание може да го добиете така лесно. По някой път говоря за някой елемент, който ви е даден, да го превърнете в злато. Докато дойдете до положението да превърнете желязото или среброто в злато, изискват се време и познания. Всеки ученик трябва да бъде на един метър разстояние от другите, да няма друг близо до него. Той да бъде свободен, да няма кому да се сърди. Не трябва да влизаш, нито да ти влизат в мислите и чувствата. Не позволявай да ти се месят, нито ти се мешай в работите на другите. Себе си остави свободен и на другите давай свобода. Ученици сте на една божествена школа, а мислите само за обикновени работи, за това, което не може да донесе щастие. Да имате къща, да градите къща, това е за хората в света предмет на учение. За учениците трябва друг градеж. Учениците имат друга работа. Един ученик, щом е в училището, а поиска да гради, той нищо няма да научи. Единственото същество, до което ученикът може да се доближи, е Бог. Вие от тази школа за сега по-велика никъде не можете да намерите. Тази школа е 10 пъти по-хубава от Питагоровата школа. Опитите и изпитите там ги провеждаха изкуствено. А сега тук всеки ден, още с ставането сутрин, ви изпитват. И час не минава без да сте минали без изпит. Онзи, когато изпитват, да се радва, че го изпитват. Тия духове, които са подигравали едно време учениците от древните школи, днес вас ви подиграват. Ще ви кажат, че умът ви не е на място, че сте извеяни, смахнати, че не мислите правилно, че се заблуждавате и вие всичко трябва да изтърпите спокойно, все едно, че не се отнася до вас. Скръбният не може да бъде ученик. Скръбният е егоист, който мисли само за себе си. Самовладеенето е много важно нещо в една опитна школа. Искаш да кажеш някой път нещо. Имаш право да го кажеш, но нека мине малко време. Обмисли го хубаво от всички страни, че да не съжаляваш, като го кажеш и казаното да е на място. Учениците в една окултна школа са най-добрите правила един за друг –
Всеки един ученик е правило за другите. Вие сте необходими един за друг. И лошите, и добрите условия имат за цел да поставят ученика в положение да преодолява мъчнотиите. Само по този начин той може да расте и да се развива правилно. Като ученици, ще следвате новия път без страх и без тъмнина. Който се страхува, ще изгуби светлината си. Когато се намери пред прага на окултната школа, било като редовен ученик или като слушател, той трябва да знае следното. Най-добро време за медитация е сутрин и при всяко хубаво разположение на духа.